гости на четвъртата земляшка среща в село Сенокос. За здраве и добре дошли едни прекрасни момичета от село Сенокос. Ще ви посрещнат с питка и сол. Това са Диана и Радина от фамилията на господин Николов и прекрасната Кристина от Янушевия род. Заповядайте. Добре дошли, уважаеми дами и господа, и искам да дам думата на господин Атанас Йосифов да каже няколко думи за село Сенокос и да се обърне към вас. Добър ден, уважаеми братя и сестри, майки и бащи, баби и деди, синове и дъщери, да не забравиме и зетове, и снахи, внуци и правнуци. Добре дошли в дебрите на Пирина, в нашия роден Сенокос. Тук днес присъстват хора от цяла България, малката наша, но прекрасна родина и близка, далечна и презокеянска чужбина. Тук присъстват хора, които са приятели на Сенокос.